Дами и господа, добре дошли от втори епизод на Ръщ над Танхал 7. Първо искам да ви се извина, че е нямало клип, мисля, че 18 дена. Но това се случи, защото исках малко промяни да има в базата ми. Но нямам да има клипове сам на Clash of Clans, да си знаете. За какво няма от 18 дни клипове? Защото просто ми омръзна и исках да си играя на компа на CS. И затова общо взе. Каква е първата промяна, която направих? Кинг, вече втори левел. Лаборатория вече. Имам четвърти левел барбериани, четвърти левел арчери, четвърти левел магиосници. Общо взето вече имаме и хогове помежду. Направих една атака с хогове, ето я. За която не взех чак толкова ресурс. Просто беше ми първия и викам, но е ръщнат. Като мене и викам, дай го напада. Но вече няма да нападам май с хогове. Ще да го забързаме. Защото тук помежду минах много зле. Исках да се разделят на две групи, ама не стана. И тук горе-долу стана, ама. Пуснах тук един хилн, защото се притеснявах някой да не умре. Пуснах хинга. Имах един рейдж спел помежду другата, който още си го паза по май. Още си го паза. Да. Какво става с клана? Вече Джанер вече не е в този клан. Отиде в някакъв там клан. Искам да видя. Да, БГ там. Някой го е напад. БГ Танс. 5 души има. Аз между другото няма да влеза в него. Извинявай, Джанер. Много се извинявам, но просто да знам, може да вляза. Но просто сега фарма във войните. Защото ми трябват много ресурси. Просто много се извинявам отново. Мога да размисля, не знам. Тая война много се изложих. What? Ти са ни... Преди колко не, в 10 часа клея, че имаха колко, около 6-7 светия сега. Имаше един фейл помежду другото. Седмия техния напада нашия девети нещо. Трябва да си вдигам дефенсовете. Какво друго ново има? Сбирах между другото за дракониум. Аз като бях фул помежду другото, но аз видях, че струва толкова. Ама както видите, 1 милион и 500 струват. Аз съм 1 милион и 400. Което е малко жалко. Между другото, искам да ви питам дали някой е ръчнат като мен.
Като се чувствам най-слаби от план. Ето колко мастер искам да го питам, защото колко мастер изобщо влиза ли? Направиха атаки с хорове и така. Сега ще ви кажа моята атака. Оф, малко. Първият реплер се изложи, но този беше направил много добре. В смисъл, времето, ако ми оставиш още поне час да се спра, ще ви го пусна. Извадих му клан Касъл, който ме забави доста. Както виждате, около една минута ме забави. Тук си пуснах хоговете, които много добре разчистиха. Ето. Сам тези антени можеха да... Просто скелетите много, много зле ми убиха магиотниците. Ама да, какво се прави? Та... Както виждате, седмия атакува нашия 10. Сега ще направя една лайфта. И ще спра на пауза да мега някой. Но реши атакувам това, защото търся доста време и писна. Сега събирам за елексир помежду другото. Защото за Dark Elixir Storage да си го тигна. Това са моите атаки. Принцип. Не са нищо особено, старая се за една звезда. Защото Лакс каза, че такова, че ако, например, имам 900 купи, може да ме китне и нещо такова. Не знам. Нещо такова каза. Аз дори той го написа в това. Аз след малко ще ви го покажа. Няма да има една звезда. Един смел бъбек ми остана. Той един смел. Що не си... Тук ще си го пусна, защото ме ке. Тук една звезда няма да има. Атака мои смели арчери. Атака! Не, една звезда, Yes! Не съм доволен. Изобщо. Чекам така, да няма смисъл да чакам. Извинявай, скупи ста. Като го дам. Нещо друго нямам. Сега забелязах, че Джанек няма получи наградата. Или ще се получи. Защото има доста дар. Ще има поне 1000. 1000
1500 и нещо. Днес по моите изчисления и по математика не съм добър. Миналата година бях по-добър. Искам да ви едно. Не, на кое защото кога беше четвъртъка бяхме 380 и някое място. What? Не. Кобрата колко са се свалили. О, май гад. В 50. А да е извън България. Не види на кое място сме. Или той също не знам. Тук никога няма да стигнем в топ 200, само да ви кажа. Те почти 1000 места са. Ние сме скачили с 410. Не е просто това. Това просто не знам. Вижте само с колко се сваля. Това е лошо. Мога ли да видя който плеер съм? Просто сега в България. Литва. Първият от Аспарух. Аз тук съм. То не мога. Жалко. Камера за Рачурова. Тук да мога и да се видя. Искам да покажа на The Clasher с плана. Това. Това също не е. Не знам. Те бяха на 20 дня. Телно, БГ план. България, план. България. Я да видим те България. Ами аз мога да вляза, аз съм на 56 години. Те са на 29. И не могат помежду другата. Само се падат. Много кефът българите помежду. Добре, това е то клип, защото на 15 минути и довиждане.